училища, детски градини и местата, на които работим. Интересно обаче да кажем, че за първи път разделението на залата не е по някакъв изразен политически принцип, а е по съвест. Обособително се цигарена и не цигарена коалиция между депутати от различни партии. Единствени първи в позицията са депутатите от ГЕРБ, които днес се закачиха в такива на пенсионери. Предлагам сега обаче да видим част от дебатите в залата. Предстоят празници. Помислете за тези хора, които ще седнат на маса. Пак и ще ги оставите да ходят навънка и да мръзнат. По столовете с тръгите да седят като престъпници. Не подкрепям законопроектите. Почувства се удоволствието да се храним, да пием питие, без да сме потопени в задимени помещения. Законът не се спазва, да го отменим. Ами да отменим закона за движение по пътищата или наказателния кодекс. Всички тук в залата с достатъчно широка култура и познание и са твърде наясно с рисковете от пасивното и активно пушене и вредата за здравето. Ако всичко това е така, половината от тази зала всеки момент трябва да изберем. Пак си мъчи. Защото пуши. В този смисъл декларираме конфликт на интерес. По същата начин